Здравейте, аз съм Сачо и днес ще ви разкажа за топ 10 най-популярни обладани предмети. Всеки от нас си има своите страхове, всеки от нас е имал моменти, в които се е оплашвал и като малък е сънувал Twin Peaks, кошмари. Затова бъдете в топ 10 моите най-популярни обладани предмети. Ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се. Първи предмет. Колата на Little Bastard. От много години, приятели, се смята, че върху този автомобил тегне зловещо проклятие, причинило катастрофата на звездата Джеймс Дин. След него пътни происшествия с колата са имали и много други хора. Споделете долу вие в коментарите, ако се притеснявате дали и вашата кола не е обладана. Номер 2. Картината на русалките. Платното е дело на Иван Крамской. Той е бил наясно с мрачната легенда, според която в морски стени се превръщали девойките, които се давят в морето. Тенденцията се запазила и през следващите й притежатели. Обладан предмет номер 3. Мумията Йоци. Смята се, че това е най-старата мумия в света и е прокълната, и всеки изследовател, който се е опитал да я проучва, след това го настигат незгоди. Споделете долу в коментарите дали и вие сте проучвали нещо и сте получили незгоди. Огледало 4 в плантацията Миртал. Самата плантация има славата на място, където бродят духове. Но за едно специално огледало в нея се говори, че дори краде душите на хората. Огледало обладан предмет номер 5. Телефонен номер с осмици. Това е една легенда от България, приятели, според която телефонния номер, съдържащ много осмици, е причинил нещастие от притежателите си. И се говори, че в един момент дори е блокиран от мобилните оператори, за да не се абонира никой с него и да няма повече нещастия. И предмет номер 6. Предмет номер 6. След като тя е разкрита в първата половина на 20 век, учените, участващи в изследването, започват да изживяват истински кошмари. 10 от тях дори издъхват. Според някои мистици кончината им е свързана с проклятие, което тегне над обекта. Други пък са на мнение, че в гробницата просто са се образували токсични вещества, които са причинили смъртта на изследователите. Надявам се тези предмети да са ви харесали, приятели, тъй като не намерих нищо друго за други 4 предмета. Моля ви, за да бъде класацията топ 10, споделете долу в коментарите дали и вие сте имали у вас някакви прокълнати предмети и дали вие можете да запълните класацията долу в коментарите. Беше ми приятно да съм с вас. Поздрави и до нови срещи!